Ето. Димитър Балтов е в студиото. Здравейте. Добре дошли. Заместник-председател на Сдружение на туроператорите и туристическите агенции Бъдеще за туризма. Тук сте, защото вчера няколко обединения в сферата на туризма казаха, че биха застанали зад бъдещи протестни действия на хотелиери и ресторантьори в условията на COVID. Говори се за това, за тяхната стачна готовност от доста време. Да видим какви забележки имате вие към властта, към мерките. Да видим какъв е проблема в момента, в който говорим за много силен сезон, който сякаш буквално не беше повлиян от COVID. Даже повече от това, много от хората, които иначе биха почивали извън България, си останаха у нас сега. Здравейте. По принцип туризма е много сегментиран бранш. Тоест при нас има туроператори, има хотелиери, има ресторантьори и така нататък, нали, заведения нощни и така нататък. Mm-hmm. Всеки с собствени болешки, с собствени проблеми. Летният сезон в България е бил добър на някои места, на други места не е толкова много. Добре знаете, че туристите от чужбина, голяма част от тях не дойдоха. В големите комплекси по Българското Черноморие, където хотелите са с голяма легова база, това са всъщност и хотелите, които наемат най-много заети хора, mm-hmm. които генерират и най-голям резултат в продукта, който произвежда държавата. Те останаха полупразни, някои от тях останаха и затворени. Те няма как да се напълнят само с вътрешния български пазар. Защото впечатлението от морето, от плажовете за страшно много хора, за никакви мерки в този смисъл, за хаос. Така е. За съжаление, година и половина след началото на тази криза, ние се намираме в абсолютно същата ситуация от към информация, от към предвидимост. Не знаем кога ще бъдем затворени, не знаем какво се случва. Здравният министър издава една заповед, променя в същия ден, на следващия ден и отменя. Последващия ден има друга заповед. А мислите ли, че има как да бъде друго? Че целият свят в момента се опитва да реагира на, как да кажа, движението и прищевките на един вирус. Той диктува всичко. Предвидимост трудно е да има, наистина. Вижте какво трябва. Ако имате конкретни идеи, обаче, кажете ги, да. Конкретните идеи са такива, че трябва да има един такъв щаб, който трябва да е по-скоро икономически, а не точно за реакция мерки за здравеопазване. Който да е в него да участват и от бранша членове, където да е ясно. Ние не можем да предвидим вируса в каква посока ще тръгне, действително. Но може да предвидим, че ако посоката, в която тръгне, стане лоша, ще се случва това. И съответно това като се случи, има ограничения или нещо от този род, тези мерки икономически влизат в сила. Бяхме миналата седмица на среща в Министерство на икономиката. Приветствам инициативата на министъра на икономиката, защото той искаше да ни попита ние какви мерки искаме, как ги виждаме нещата, да дадем идеи. Това е прекрасно, само че невероятно закъсняло. Мерките в момента не са разработени, а те, докато влязат в сила, отнемат 3-4 месеца. Ние сме бизнеси, които не сме работили от година и половина. Можете да си представите, че в момента нашето финансиране е ключово за нашето оцеляване. Кажете най-важната мярка, която е ключова за вас в момента. Ключова за нас в момента има една мярка, която за туроператорите българските се бави вече от май месец. И сега се твърди, че на 13 септември ще стартира изплащането. Тази финансова подкрепа за пътувания, които не са се реализирали заради COVID. За възстановяване на суми. Да, точно така. Бави се, няма и още, казвате. Твърди се сега на 13 септември. Ние вече толкова много пъти бяхме, честно казвам, лъгани с срокове, че нямаме някаква кой знае каква надежда. Затова обявяваме и това, че сме готови да... Не само за това, но сме готови да подкрепим едни протестни действия и просто трябва да има координация и предвидимост от властите. Това се случва в държавите, да, в Западна Европа. Мерки, предвидимост, ясен анализ на ситуацията и на стъпки, които да се предприемат. Това искате и диалог. И диалог. Благодаря ви, Димитър Балтов, Сдружение на туроператорите и туристическите агенции. Ние продължаваме след няколко минути, когато ще се върнем в студиото на Здравей България, за да чуем и видим Васил Петров, чиято самоличност буквално беше направен опит да бъде открадната. Подробностите след малко.